И здравейте, това е следващия епизод на Топскик, който ще си отворим пакетите. Да разберем какво ще се падне. Един такъв. Бейспак от 5. Да намалим звука. След малко идвам. И така продължаваме. Падна ни се Варди първия, Мане, Анди Керол, Адриани, Джуселу. Следващия пакет, който ще е последен за клипа. Зарате, Гомес, Монерал, Сагна. И това е. Лоши пакети. Благодаря, че гледахте този клип. Ще се видим другия път. После ще има клип на... После ще има клип на Dream League Soccer. И сигурно още някакъв ще видим. И чао!